вече сме в Гърция, приятели, и това е маршрута, по който ще караме след няколко дни. Един добре познат маршрут, който всички обичаме. Близо до Драма, в една страхотна пещера. Аз специално това място не го бях знал. Тук ще обядваме в една таверна. Ще влезем в пещерата с екскурзовод. И къде се върти, облака над мене ли е, зад мене. Бати, якото време е.